питам те, като говориш с Бойко, не казваш ли, абе колега, ние ви подкрепяме, вие назначавате тия и тия типове. Става въпрос за това. И как ти отговаря Бойко? Значи там имаше първо, когато тръгна този парламент, имаше едно такова мислене и съображение НП. Нали, Европейска народна партия, така, в която членове са и ГЕРБ, и Синята коалиция, и партията на Костов. И аз си мисля, че оттам е тръгнало и от това е повлияло Борисов да допусне подобни назначения. Но смятам, че самия Борисов вече се е убедил, че фактора НП не е. Той е една европейска... Но те са там. Той няма да излезе от тази той група. Той в български политически живот, вътрешен, той почти няма никаква стойност. Защото хората не гласуват за НП. Те гласуват за хората, които са пред тях, които виждат, които гледат какво правят. Това е било съображението, да допусне хора от Костовата партия до властта. Станислав Маринов, господин Сидоров, съгласен ли сте, че не наричането на тази група Турция на мнозинството, а признание за български мюсюлмани ще срине ДПС, комунистическо чедо ли е ДПС? Въпрос от Станислав Маринов. А това го помни много добре и двамата ние с теб, как се появи ДПС. Между другото, ДПС може би нямаше да се появи, ако Ахмед Доган беше допуснат на кръглата маса от страната на СДС. Не знам дали си спомнеш този момент. Румен Воденичаров тогава изигра това. Тогава Воденичаров и някои други се противопоставиха. И може би тогава щеше да има друго развитие. Се противопоставиха тези, които бяха постотираха в БСП, Стефан Гайтанджиев. Добре, да не връщаме тази история, хората не ги знаят тези имена вече. Ами не е лошо да ги припомняме, защото иначе се къса връзката, щафетата не се губи. Не трябва ли, Пламен Мирчев казва, последен въпрос, това завършваме, да забравим 22 годишния преход и да се обединим в името на националните интереси на България? Обединението в името на националните интереси винаги стои пред нас. Но не съм съгласен, че трябва да забравяме, защото който забравя какво стои зад него, той си къса корена, той няма памет и за сега. Доста хора пишат във Фейсбук, не преигравате ли с този национализъм? Не смяташ ли, че наистина става малко театрално това, което прави Атака? Не вярвам, аз също познавам много хора от Атака. С кое точно да преигравам? Добре. Ето, аз отговарям на въпроса. Значи, кое от нещата, които съм казвал, не се потвърждава веднага след това? Говорих за циганския въпрос, нападаха ме, съдиха ме. Сега всеки втори политик го поставя този въпрос. Говорих за проблема с Турция, за ислямизирането. Сега вече всеки политически лидер... Как не ислямизират Турция? Къде не ислямизират? Непрекъснато работи. Значи това е държава, която много добре поддържа и следва своята политика. А тя е неосманизъм. Това го казва външния министър Давид Оглу на Турция. Директно го казва човека в... Аз нямам нищо против... Аз се уморих да убеждавам българи в нещо, което е пред очите им, то стои пред тях. И те не искат да го видят. Че насеждаш омраза и връща. Това не искам да го видя. Ама добре, когато те блъсне по челото, българин е малко такъв, докато не го удари тоягата по челото, той вика, не, няма нищо пред мен. До кога ще бъде това? Значи, този фактора, понеже така си нарекал, наистина, фактора Турция, фактора неосманизъм е истински, реален фактор на Балканите. Те не крият своята политика на така, някакъв империализъм, своите амбиции да завладеят това, което са владели с Ятаган, този път икономически и демографски. Ето затова сме против Турция да бъде в Европейския съюз. Както между другото, против са и фактора Меркел, и фактора Саркози и други лидери в Европа. Добре. Но тук у нас по този въпрос също се мълчи. Включително от страна на ГЕРБ. На тези избори очаквате ли президентските и местните? Очаквате ли влиянието на Атака да нарасне или ще платите цената за това, че подкрепяте управлението? Винаги властта износва. Знаете го добре. Да, без съмнение. Особено когато не си в опозиция, да си в опозиция, по-лесно. Затова и сините го избират сега, защото това е по-лесното. Викаш, крещиш, лаеш и... Волене, ти си го правил, okay. Бил си в опозиция също. Аз съм го правил и си понесох ударите. За разлика от сините, които сега не понасят никакви удари. Аз ядох шамарите, когато бях срещу тройната коалиция. Но... И е факт, че те в момент също спарат като депутати. Напротив, те плащат цената. Също да. Което показва, че няма значение дали ще се завъртиш по средата на пътя. Хората оценяват, според мен ще оценят хората, тук вече пряко отговарям, ще оценят последователното и принципното поведение. Аз не мисля, че ще падне подкрепата на Атака. Напротив, Атака ще бъде и на следващите парламентарни избори, според мен, не само устойчив и по-силен фактор. Сега, Аврам, завършвам с това, понеже ми звучи включително като малко по-забавно, като добър финал. Проблем в България са новините на български. Като ги слушат, българите се самоубиват вече. Пуснете всички новини само на турски, поне хората да не разбират за какво става дума. Да, хубав абсурдизъм.
като хумор, разбира се. Тук... Но за този хумор се крие горчива истина. Знаете, че ситуацията се крие, разбира се, да. Между другото, подреждането на новините е много сериозен въпрос, но той вече е медиен въпрос. Ще влезем в деликатна тема, защото сме в телевизия. Но подреждането на новините в България като цяло, няма да посочвам медии, не се прави добре. Винаги започва с нещо, което е криминално. В крайна сметка, според мен, новините трябва да представят това, какво става в държавната власт, това, което засяга хората, и да го обясняват. Да завържи аз сенен афоризъм, защото трябва да свършим, Волене. Както мой приятел казва, за какво ми казва водещия добър ден, като след това веднага ме убеждава в обратното. Да. Но това беше интервюто днес с тебе. Сега следват другите ни гости. Благодаря ти, че дойде. На добър път на предаването. Нека да видим какво остава. Остава да видите. Трагедията в Япония ни припомни старите ядрени проблеми. Готови ли сме за катастрофа на АЕЦ Козлодуй? Защитени ли сме от радиацията и колко струва застраховката на едно природно бедствие? Специален репортаж по темата на Юлия Манолова от ядрения реактор в квартал Младост. Беше пролетта на 96-та година, кабинета ми в Конституционния съд, звъни петолъчката, наричахме по демократична звезда, Иван Костов, шефа на СДС и на опозицията, ми каже, успешно трябва да те видя, викам, окей, с откарницата на шерата, веднага слеза. Те за какво толкова спешно да те видя? Да говорим, може ли царя да стане президент. Ексклузивен разговор с германския евродепутат от Зелените Гералд Хефнер за и против атомните електроцентрали. Дали Германия изпрати лобисти или приятели на България? Всичко за престъплението пране на пари ще разберем от адвокат Стефан Атанасов. Легендата Сашо Дойнов срещу секс-символа Силвия Стойчева. В спор, трябва ли да протестираме срещу високите цени на горивата? Звездата на българския театър Владимир Карамазов за страстите на един актьор и наградите Икар. Откровен разговор с Мария Силвестър. Къде се пресичат лудостта и журналистиката? Пластичната хирургия отблизо. Гости в студиото са доктор Николай Георгиев и съпругата му, певицата Елвира Георгиева. Добър ден! Вече започваме един разговор с нашите участници в днешната дискусия. Добре дошли, казвам на всички вас. Цветанка Крумова, изпълнителен директор на застрахователна компания. Димо Солаков, сейзмолог, геофизичен институт Камбан. И професор Наталия Янева, институт за ядрени изследвания Камбан. Благодаря ви, че отделихте време в събота. Разбира се, темата са тези бедствия и катаклизми, които като че ли доминират навсякъде днес. Искам да ви попитам. Чак толкова ли е трагична ситуацията? Това, което се случи в Япония, разбира се, че е една голяма трагедия, но паниката, която така ми се струва на мен, създават българските медии. Пийте йод, залягайте в бункери, край идва облак, ще изберем всички. Питаме вас като специалист. Така ли е наистина? За нас не е така. За България не е така. И цялата паника е абсолютно безсмислена. И даже се използва за разни цели. За какви, например? За какви цели? За борба с ядрените проекти, за провеждане на някаква политика спрямо други енергийни източници, не ядрени. Добре, например. Добре, ама няма ли радиация и излъчване в Япония, това, което случи? Не доказва ли това, че е възможен нов Чернобил? В Япония излъчване без съмнение има. Това е една много голяма, гигантска катастрофа. От гледна точка на самата станция Фукушима. Това е страшно нещо. Но забелязва нещо, госпожо Янева, сега се сещам. Няма нито един загинал в Япония от радиация, от лъчева болест, нали така? Все още няма. Докато в Чернобил имаше. В Чернобил имаше, защото събитията се развиваха по друг начин и там, където пратиха пожарникарите, дозата беше огромна. Сега, когато дозата става опасна, ги извеждат. Добре, защо в България върви такава паника, а дори Токио не се изселва? Хората са там и си стоят. Защо говорим за разни радиационни облаци, които ще минат 10 000 км и ще ни довършат тук, докато самата Япония дори не е застрашена? Те даже и да минат 10 000 км едва ли ще ни довършат. Но... Питам ви, колко време трябва да си изл... Добре.
Има радиация. Има. Ако само веднъж мине облака и замине след България, колко време трябва да си изложен на радиация, за да хванеш лъчева болест? Примерно един месец, една година. Това точно в тия термини едва ли може да се каже. Еднократно, ако аз мина покрай този реактор, мога ли да имам проблеми? Зависи къде ще минете. Реакторът е голям. Зависи къде ще минете. Обяснете. Там, където е опасно, хората просто не ги пускат. Mm-hmm. Там работят и по-настоящем хора, и ще работят. Те ги сменят точно такова време работят, за да не получат опасна доза. Дозите са известни. Смята се колко ще биха се облъчили, как ще... Всичко се планира много добре. И като се планира много добре, ще ви попитам вас, планирали ли сме нашите сгради и нашите реактори добре? Чувам от сутрин до вечер от министри до всякакви хора да коментират 7 степен, 15 степен, някакви рихтери. Може ли да стане това в България с тия земетресения? И прямо в Козлодуй, колко е реалната опасност? И да речем в Нови Хан, колко е в София? Питам ви. Ами вижте, за съжаление, земетресанието е твърде атрактивна тема и с нея твърде много се спекулира. Специално за Козлодуй, тук много пъти казаха и ядрените специалисти, и енергетиците, че това е една централа, която е проверявана... 25 пъти, ако не се лъжи. 25 пъти. Добре, защо пишат толкова зелени, червени, баба им... Обясняват как тази централа ще се разпадне, след като е правена 25 пъти по-модерна от немските, те имат по-стари, от френските. Ми вижте, по-сизмично ли е в Козлодуй? Общо, взето се опитват да ни кажат, не си карайте Мерцедес, защото Трабанта няма ербек. Това ли ни казват? Не, ми... не, и защото принцеса Даяна загина в Мерцедес. Добре. Мисля, че не е... Добри Божилов от Фейсбук. Имаме директна връзка с зрителите ни през Фейсбук. Мисля, че не е коректно да се дискутира опасността за земетресение или цунами у нас, с което да се отклонява въпросът. Проблемът е в риск от непредвидено събитие, каквото очевидно е възможно. Той е събитие, което изненадва въпреки всички мерки. У нас то може да е от друг тип, но отново да е неочаквано, след какво по-невъзможен подобен тип събитие, предвид катастрофа, когато говорим за България и Румъния. И веднага отиваме на застраховането. Ако това стане в България, готови ли са застрахователите, а и гражданите застраховани ли са, за да покрият тези щети? Колко бяха, например, цифрите при последните... В Калуяново ли беше голямото наводнение? Имате ли такива данни? Колко не, бяха... За съжаление, такива публични данни няма. Така. Аз мога да ви кажа каква е ситуацията в момента в Япония. Каква е? Специално по отношение на щетите от земетресение, тази катастрофа, защото това безспорно е едно катастрофично събитие, се очаква наистина да бъде едно от най-голямото, но то не е най-голямото в света, нито от гледна точка на загуби, както икономически, така и застрахователни, защото това са различни неща, а така и по отношение на жертви. Имало е действително доста по-големи катастрофи, откакто има статистика за тези неща. Очакваните загуби икономически, за сега рейтинговите агенции и моделиращите фирми твърдят, че ще бъдат около 100 милиарда долара. Повече дават, дори повече, по-големи цифри да, дават. А за страхователните загуби, защото ясно е, че не всичко е застраховано, дори и в Япония, то има много причини за това, ако има време, мога да го разкажа. Искам да ви питам нещо друго. Имаме време, обаче има една любопитна статистика, която може би нашите зрители не знаят. Swissre, тази компания ползваме, отбелязва. Всяка година световните загуби от катаклизми се увеличават няколко пъти, не само за материалните щети. Броят на жертвите на природни катастрофи през 2010 е достигнал рекордните 304 хиляди души. За сравнение, година по-рано 15 хиляди. Те го обясняват, че това се дължи на урбанизацията, на струпването на населението в големи градове. Числеността на населението се увеличава, разбира се, и повечето от големите градове се намират в сеизмично активни зони. Нова Зеландия, земетресението миналата година, помните Хаити, разбира се, огромната трагедия. Да. Но тази година са умрели в пъти повече. Това се дължи основно на земетресението в Хаити, където загинаха 222 570 души. Тоест от тези 306 000, 222 000 са загинали в Хаити.